режисьори участват в международния фестивал Пагур. Пагур значило рак, каза Силвия Русанова малко по-късно в предаването. Фестивалът се провежда за първи път, а основен организатор е Българската асоциация за кулинарна култура. Участниците са носители на награди от национални или международни състезания. Да ги видим сега. Сил. Да, така е, Мариана. Много талантливи млади хора участват в този фестивал. Сред тях са Денислав Панчов, който е от гимназията по туризъм в София, и Герай Коркмазы, който пък е от гимназията по туризъм в Варна. София срещу Варна. Все още не е ясно кои са победителите, но аз така като гледам, за мен и двамата са победители, защото вижте само какво са приготвили тук. Те ще ни кажат всъщност какво е трябвало да направят, с какви продукти е трябвало да участват. Кажете ни. Това е Денислав. Така, за предястия аз съм направил рол от свекло с плънка от меки сирене, коза сирене и крема сирене. Отстрани имам трохи от масни трохи с билки и чипс от босилек. За основно имам 3 вариации на лаврак, картофен гратин, еспума от карфьол и бял шоколад и сос, който е от шалот и перно. Много вкусове тук. Много вкусове. Така е, да. Това се иска. Това се иска. Така, Герай, тук това са неговите ястия, които сега пред ястието изглежда като нещо сладко. Много благодаря. Здравейте от мен. Представяме предястието Маргарита. Имаме мус от козе сирене, център от маракуя, гел от маракуя и карпаччо от свекло. И за хрупко сме добавили бисквита от шамфастъки орехи, както е регламента, свекло, орехи, мащерка. За основно имаме риба молт, лаврак молт с пюре от карфиол и черен чесън. Имаме рагу от лиме с домата, конкасе и тиквичка. Също така имаме едамаме бърноазет. Това е една френска техника, запършено кафяво масло. Също така съм използвал 2 вида хайвер. Много неща. Но това, което прави впечатление, наистина, че предястията изглеждат като сладкарски изделия. Това не е диета да изглежда като ювелирен десерт. Първо, много е важно, нали, на визия трябва да привлечем визията, след това вкуса. И искахме да направим нещо най-добро, тъй като сме най-добрите в България тук. Еха, ето това е. Да имат и самочувствие. Повече за този фестивал, обаче сега ще ни каже шеф Петър Йоргов. Ето, най-добрите сте събрали, така ли? Най-добрите са, да. Как сте ги събрали? 4 професии: барман, хлебар-сладкар, готвач и сервитьор. В момента са готвачи, състезанието приключва. За ученици приключи преди обяд. Сега след обяд към 6 трябва да приключи за студенти. Как успяхте да ги съберете най-добрите? Най-добрите, понеже има няколко формата в България, участват и това са първо и второ място в България на готвач в момента, което виждате. За втори път ги събирам заедно и мисля, че са дават много добри резултати. Един такъв фестивал, участие в един такъв фестивал, какво им дава на младите хора? На младите хора много ги докоства. Аз работя с много млади хора от цяла България и от чужбина по най-различни формати, дуални обучения и еразъм. Това е за първи път се провежда в България, това е фестивал Пагур във Варна. Ние сме домакин. Така, какво трябва да покажат на един такъв фестивал, когато трябва да направят едни такива перфектно изглеждащи ястия? Ами те имат голям опит. Тези деца започват от 15 годишни да работят при нас. Вече са на 17-18, ако не се лъжа. Вече имат по 3-4 сезона опит. Така че имат доста интересни неща, техники. Работят заедно с кулинарните училища в България заедно. Всички сме на едно. Защо си избрахте тази професия? Да учите точно това? Кулинария, готварство? Защо го направите? Ами аз лично, защото цялото ми семейство и фамилия от малки са готвачи, всички. Да, общо взето заради моето семейство.
Също така подкрепям го още от малки. Сме намерили нещо в тази професия и искам да се развием още повече и повече, тъй като тази професия не е много лесна като всяка. Има си, нали, тежки последствия, но искам да се развиваме в тази професия много още напред. И благодарение на шеф Йоргов, ние по този начин се съберем на едно място и може да поддържаме контакти, нали, включително и това за напред може да ни потрябва. Добре, обаче вие знаете, че в туризма наистина има нужда от кадри. Какво ще правите ви от тук нататък? Тук ли ще правите тези страхотни неща, в чужбина ли и въобще ще се занимавате ли те първа с готварство? Ами, от тук тръгваме и обикаляме света, доколкото позволява, нали? И после се вършим от тук и прилагаме това, което сме научили извън България. Трябва да се развие страната в кулинарията и заради това трябва да работим в България и да творим такива чудеса. Направо са страхотни момчетата, но кажете сега, учите се, толкова сте добри в готвенето, но на кого са най-вкусни ястията? На мама, може да кажем. При мен е при баба. При баба. При мама и баба е най-вкусно. Шеф Йорков, кажете ни, тъй като точно това засегнахме темата с кадрите в туризма, как да привличаме тези млади хора да си остават тук? Какво трябва да се случи според вас? Ами според мен трябва да има много повече събития из цяла България. Да работим с младите таланти, аз така ги наричам, защото няма значение дали са на 15, 20 или 25. За мен всички са млади и аз работя с всички от цяла България и ги развивам. Какви вкусове обичате да вкарвате във вашите ястия? Всичко ли трябва да има като вкус? Какво обичате вие? Всичко, което може да се вкара така, че да бъде вкусно и да задоволи клиента. Добре, комбинираме вкусовите качества. Може да е сладко, кисело, солено, горчиво. Имаме умами вкус, петия вкус. Трябва много добре да е балансирана самата чиния, за да изразим комплимента към госта. Така, ние тъй като сме любители така на това да си похапваме и така нататък, но имаме ли култура? Какво белязвате? Инклюзива, ние обичаме инклюзива, но имаме ли култура за храната? Да, имаме. Ние като двама така да кажем, изразени, трябва да го покажем на цяла България, че създаваме такива ястия и трябва да се развиваме и трябва да покажем на хората за това нещо. Да. Тези ястия за мен и за колегата, това е модерна интерпретация на културата, защото тук имаме всичко, което е картофите, морковите, лаврака, там имаме свеклото, всичко, което е от градината на село. Да използваме домашни продукти. Не трябва да е внасяне всичко, примерно фермерска тиквичка, български домати. Това също е много хубаво. У дома по същия начин ли готвите? Така ли готвите? Така ли изглеждат чинията у дома? Ами вкъщи малко по-трудно се случват нещата, тъй като ние предполагаме колегата, всеки ден работим и се измаряме, така да кажем, и вкъщи като се приберем малко ни е лежерно да готвим пак такива неща, защото всеки ден готвим и понякога заради това влиза тук мама. Да. А при тебе не изглежда така чинията вкъщи? Не, абсолютно. Там у нас вкъщи е просто като се седне на масата и е хубаво, така, примерно мусака, нещо, кембе, салатка, ракийка. Всеки ден готвим такива по-странни, така да кажа, към вкусови и се нуждаем по традиционни ястия, така да кажем. Да. Че хубаво. И това е красота. Това е кулинарията, виждате модерните неща, младите хора, талантливите хора. Да си пожелаем тези млади хора да останат тук в България и да правят всичко това за нас.